Лисицата съдия. Един овчар пасял овцете си край гората и чул, че някой вика. Приближил се и видял една змия, притисната под голям камък. Тя му се примолила да я освободи и той вдигнал камък, а проклетата змия изпълзяла и се омотала около шията му. "Как искаш да ти се отблагодаря?" рекла тя. "Първо да изпия очите ти или да те удуша?" Овчарят започнал да я моли. "Аз ти направих добро и те спасих, а ти се каниш да ме убиеш." "Какво добро си ми направил?" рекла тя. "След време щеше да ме намериш и да ми смажеш главата с тоягата. Добрината ти не се зачита", рекла му змията. "Хайде да отидем при другите животни", помолил я овчарят, "и да ги попитаме. Ако и те кажат добрината не се зачита, тогава прави с мен каквото искаш." Тръгнали двамата по един път и срещнали кравата. "За Бога кажи ни", попитали я, "зачита ли се добрината сега или не?" "Не се зачита", рекла кравата. "Аз на моя стопанин съм отелила 9 вола, а утре ще ме заколи за сватбата на сина си." Овчарят и змията продължили, срещнали кучето и попитали и него. "Сега добрината не се зачита", отговорило то. "Аз по цял ден и цяла нощ пазя стадото на господаря, къщата и всичкия му имот, а той не иска да ми хвърли даже едно парче хляб." Не след дълго срещнали и една лисица. Овчарът ти разказал как е избавил змията от камък, а тя искала да го убие, като казвала, че добрината не се зачита. Лисицата поискала змията да слезе от шията на овчаря, а той да сложи върху нея един голям камък, за да види как е било преди да отсъди. Змията слязла на земята и овчарят изтърколил върху нея един голям камък, а лисицата кимнала с глава и му рекла: "По главата, по главата!" Овчарят заудрил змията по главата и я убил.